Ало? Спрете телевизора, ако обичате. Явно този зрител не гледа редовно нито предаването на професор Мермерски, нито Господари на ефира. Спрете го, аз съм се заканал, че ще дойда да ги чупа. Мен ме показаха в Господарите на ефира. Явно трябва да го покажат и на стената в районното, за да вземат думите му на сериозно. Че те си звучаха достатъчно сериозно. Нека си припомним. Чуваме ви, говорете, ма спрете го този телевизор. Що? Да, спирам го. Спри го, че ще дойда да го чупа там. Кога? Добър ден, господин Мермерски. Добър ден. Значи, обаждам се от генерал Тошево, област Добрич. Ама спри го този телевизор, ще дойда по Добрич, там генерал Тошево и ще го изчупа. Но да се върнем към сегашните мотиви и терзания. Вижте сега, какво става. Чувате ли ме? Ало? Абе, госпожа, спри този телевизор, откъде се обаждаш? Аз си казала, а ти е щупил телевизора. Откъде се обаждаш? Смолен. Значи чак в Смолен ще дойде да го щупа този телевизор. За нещастие на професора, зрителите, които не си изключват телевизора докато говорят с него, са пръснати из цялата родина. Да чуем следващия. Откъде се обаждаш? Аз съм ваша почитателка, в Костеница виждахме Стоянка съм от Габровица. Стоянче, ще дойдат да ти щупа телевизора. Дори и почитателките не могат да умилостивят разрушителя на ТВ приемници. Значи до сега 10 на телевизора съм щупил. Чуга, бе! Следващия. Да се чудиш, в това здравно предаване отвара за себе си ли да потърсиш или за телевизора си? И вече професор Мермерски, вместо да обикаля страната, да търси билки, ще обикаля да троши телевизори. Значи до сега 10 на телевизора съм щупил.